но и от следващия гост, уважаеми зрители. Аз лично искам да взема пример, защото той е прелюбопитен човек. Първата му мечта е била да стане магьосник. В училище разбира, че науката му се отдава и решава, че ако си учен, то реално можеш да станеш съвременен магьосник. Точно като магия звучат и проектите, по които работи. Тъканно инженерство и биопринтиране. В момента разработва иновация, която цели да помогне при специфично здравословно състояние, което не позволява на някои жени да износят детето си. Ще успее ли един български стартъп да промени медицината? Този и още много въпроси сме подготвили за нашия следващ гост, доктор Спас Керимов. Добре дошъл. Доктор, здравейте. Ние вече започнахме да си говорим преди малко в паузата. И сега, разкажи ни най-напред всъщност откъде тръгва твоята история, защото това начало е много, много такова приказно, бих казала. Заради магията ли? Да. Да, най-вероятно е така. Първоначално мисля, че всички искат да станат магиосници, но не разбират, че макроикономическата обстановка и образователна система някакси не го фаворизират максимално това. Може би, ако си в Хогвартс или нещо подобно, би се получило. Но тук го нямам още. А ти покрай Хари Потър ли беше решил, че искаш да станеш магиосник? По-скоро после открих Хари Потър. Okay. Беше малко по-давна. Но малко по малко, като утешителна награда, започваш да разбираш, че има и други неща, които приличат на нещо магическо. И пак може да задоволят любопитството ти. Науката за мен беше нещо такова. А как науката дойде? Ние знаем, че майка ти е фармацевта, баща ти е предприемач. Ами майка ми е фармацевт, да, баща ми е имал десетки проекти, кои много успешни, кои не много успешни. Мисля, че това е знаково за един предприемач. Докато аз от нея всъщност като фармацевт не успях да разбера какво е да правиш наука, но пък в една пролетна сутрин, когато ми се обади по телефона моята учителка по биология, тогава далечната 2007, ми каза: класиран си на национална олимпиада по биология. Съвсем случайно. Аз играех видеоигри през това време, вече с така значителна дехидратация и всъщност нямах идея, че ще се случват някакви такива неща. А ти междувременно, само отварям скоба, биологията ти е била любопитна. Да, очевидно. Да, но просто националната олимпиада стана случайно и след като стана тя, се повтори още 5 пъти, където завърши с медали, международни участия и прочие. Какво трябваше да правиш там, извинявай? Ами, на олимпиадите по биология първо трябва да си читанка и трябва да знаеш всичко, да можеш всичко, може да малко практически опит ти трябва, но все повече в следващите кръгове. И всъщност трябва да си know it all, или т.е. всичко знам и да си вманячен в това да знаеш. И това ти всъщност ти помага да спечелиш олимпиадата. Обаче също и любовта към живото, в това, което може да се движи, това, което може да диша, това, което може да чувства, да изпитва. Любовта към живота. Да. И когато я гледаш на такова микроскопично ниво, пак успяваш да видиш естетиката и красотата в съществуването и в живота. Та ти мина тези олимпиади успешно. Да. И тогава имах грандиозни планове да разработя белтъци с магнитни свойства. Това си го бях разработил като научен експеримент в тетрадката ми по ЗИП биология в 11-ти клас. Защо точно това? Защото четях много комикси и мислех, че някои от дарбите, например, на Магнито, могат бързо и лесно да се реплицират лабораторно. Магнито от X-Men DC. Да, точно той. И си казах, защо не? Аз сега ще направя тук за една-две години белтък с магнитни свойства, ще си го имплантирам, естествено. И ще почнеш да привличаш метали. Ще почнеш да привличам лъжици вкъщи, ще е интересно, нали? Защото когато си в малък град в септември, такива неща, нали, доскучават ти ежедневието и решаваш да правиш нещо подобно. Та това беше първия план в 11-ти клас, но после някак си се отнесох в нещо много по-конвенционално и първоначално за мен не е толкова интересно, а после, оказвайки се част от живота ми, медицината, като влязох в университета без приемни изпити заради олимпиадата и оттам вече започнах да разбирам истинската същност на живота и как трябва всъщност да даваш на хората, за да... Да, каква е концепцията, която те движеше тогава, ето студентските години, на проекцията на един бъдещ учен? Ами на мен винаги ми е било много интересно да създавам неща. И да създаваш живи неща е още по-интересно. Обаче в един момент разбираш, че е твърде егоистично само да създаваш неща за свое собствено удоволствие и осъзнаваш, че трябва да ги създаваш за другите.
И когато можеш да създаваш живи неща за другите и си учил медицина, някак си логично се озоваваш в, може би, създаването на тъканни аналози или нещо подобно, което да помага на десетки, а надяваме се хиляди и милиони хора в бъдеще. Да, това е интересен избор, защото медицината, нали, има много приложения, най-различни. Да. А ти си избрал точно това, биопринтинг, т.е. тъкани, които са създадени изкуствено, нали? Да, точно така. Докато ти ни разказваш за начина, по който си стигнал до твоя стартъп и до това, с което се занимаваш в момента, аз предлагам да дадем възможност на нашите зрители да изразят своето отношение към ролята на иновациите в медицината въобще. В последните години имаме все повече поводи да говорим за това, а пък ти най-добре знаеш и можеш да ни кажеш, че от тук нататък те първа ще имаме много поводи, много изненадващи за нас приложения, неща, които до онзи ден са изглеждали единствено като част от научно-фантастични филми или книги, са на една крачка от това да се превърнат в реалността. Така че предоставяме на нашите зрители отново нашият нов любим QR-код. Ето го, QR-кода. Знаете, може го сканирате със своите камери на телефоните. Ако сте с Android, ползвайте Google обектив, за да излезе при вас въпроса. Не е необходимо да сте регистрирани, може да влезете да чуете .me, наклонена черта преди обед в уеб браузъра и директно да отговорите, а пък ние малко по-късно ще прочетем вашите отговори. Та кажи, как стигна ти до това да създадеш още като студент, ако не бъркам, стартъп? Ние, когато с мои страхотни приятели и хора създадохме Printivo, изобщо не знаехме, че сме предприемачи, изобщо не знаехме, че това е стартъп. Да. Това се случи през 2016-та. Тогава дори самата предприемаческа екосистема в България беше бебе. Примерно имаше 15 компании, повечето на тъмно, никой не знаеше какво се случва, т.е. на тъмно имам предвид, не се отразяваха медии, но те работеха за чужди пазари и прочи. И ние през 2016-та, студенти, четвърти, пети курс медицина, по-скоро си мислихме, че правим някакви гигантски, революционни неща, технологични в медицината, отколкото да си представяме, че всъщност ще направим стартъп. И даже през 90% от случаите беше гаражна биология. И си беше такава, докато не взехме първите ни инвестиции, не създадохме първия ни биопринтер, който вече имаше капацитета на машина, която може да прави сложни структури. Ето, да, дай ни малко пример за това. Тая машина, този биопринтер, какво може да прави? Ами, тъй като ние използваме няколко технологии на биопринтиране, но най-конвенционалната, която използваме, е тази, в която в един 3D принтер, ако може да си го представим обикновен, но принтираш в по-меки условия, ти вкарваш хидрогел, нещо като желе, пълниш го с клетки, това желе, и го принтираш във форми, в които ти искаш. Примерно с форма на ухо, или с форма на квадратче, или с форма на цилиндър. И всъщност това е технологията на принтиране, която сама по себе си не е толкова сложна. По-сложно е какво правиш след това с конструкта, как го отглеждаш, той е пълен с клетки, те живи ли са, умират ли, кога умират, при какви условия умират. И тези експерименти вече, които... И всички експерименти, които последват след това за употребата на подобен конструкт. Защото този конструкт може да бъде употребяван, примерно, като платформа за лекарствено тестване, но може да бъде употребен и като трансплант. Както сме чели, че напоследък, нали, имаш такива новини, трансплантирано, примерно, ухо. Точно така. А око даже мисля, че бях. Или не? Може би не. Може би част от ми да, да. Когато нашумя преди... Кости бяха принтирали, тазобедрена мисля става. Да, да. Но тези, например, протезите, които, особено костните, те не са с живи клетки в тях. Да. Те може да са 3D принтирани, но по-скоро нямат структурата на жива кост. Тук идва сложността. И понеже започва да ни разказваш романтичната история, в която създавате стартъпа, имаш ли някаква такава хубава, наистина романтична история с инвеститори в началото? Предполагам, че вие сте били бедни в началото. О, да, бяхме доста така на спестявания. Да. Първата година и половина се случваше всичко. Защото това са скъпи работи, нали? Абсолютно да. И дори когато аз пътувах на някои от изложенията, в които трябваше да показваме самата ни технология и биопринтера, буквално всички членове на екипа събирахме пари, за да може да купим самолетните билети. И, например, през 2017 на едно изложение в Дубай, аз трябваше да прекарам 8 дни там.
на много, по много бюджетен начин и намерих хотел, който струваше 8 долара на ден. В Дубай? Това въобще възможно ли е? Учен, виж, той знае. Беше в тази част на Дубай, която никой не снима. Нали, така бих се изразил. Там ли щупи принтера, извинявай? Да, там естествено. Ти щупи биопринтер? С една компания, авиокомпания, която се грижи така, нали, грижливо за така високотехнологичен товар, го счупиха по време на транспорта и аз нямаше какво друго да направя, освен да се опитам да го поправя в... На терен. На терен в този хотел, който е близо до рибния пазар. Представ си, я гледа като 8 долара в хотел, някаква ужасяваща стая, жега навън, като дори нямаш климатик, ти се потиш. Беше чудовище. И оправяш биопринтер, който всеки момент ще представиш на инвеститори. Точно така. Но в следващия момент купуваш отверки от хора, които не говорят английски, правиш каквото правиш, слагаш си костюма и отиваш в някаква много лъскава сграда, небостъргач в повечето случаи, и представяш какво трябва да представяш. Но всъщност... Успял си да го ремонтираш? Успях да го отремонтирам външно, но да кажем, че неговата капацитивност не беше много висока след неговата травма. Но в крайна сметка, макар че точно това пътуване по никой начин не ни помогна с намирането на инвеститори, но все пак се случи. Но малко по-късно, когато имаше едно стартъп състезание, едно от първите в България, успяхме да го спечелим и заминахме за Берлин, за европейското или международно такова състезание. Там станахме трети и всъщност точно след това се появи нашия първи ангел инвеститор и в началото на 2018 вече имахме първата реализирана инвестиция. И тогава вече започнахме да дишаме по-спокойно, да си създадем лаборатория и прочие. Престанахте да сте гаражна. Да. Излязахте от андърграунда. Така е, да. Добре, сега ти в крайна сметка от един мечтател, човек искаш да стане магиосник, който е открил магията в науката, в един момент ти се е наложило малко да се сблъскаш и с бизнес страната на нещата. Този сблъсък колко беше челен за тебе? Много труден. Да менажираш хора за мен не се оказа изключително предизвикателство, в което бих казал, че все още не съм добър. Защото бизнесът изисква едно постоянство на енергията, което не е съвместимо с твоята креативна енергия, която идва на тласъци и потоци и е непредсказуема. А пък в бизнеса се очаква предсказуемо ти да си мотивиран всеки ден. Всеки ден да си движеща сила, всеки ден да можеш да движиш напред целият ти екип и цялата компания. И това определено се случи много трудно за мене и слава Богу, че в кофаундера, с който работим, Радо, успява да балансира тези флуктуации. Какви са страдничните ефекти за теб при изпълнението ти на менеджер? Ами, моите странични ефекти са, че когато не успявам да се справя с точно тази част на работата ни, тя сама започва да изостава и започва да напряга всички, но след това се оправя, когато се появят други хора от екипа и помогнат това да се случи. И слава Богу, че екипа е толкова страхотен, че може да понесе подобен тип разплащане. Кажи всъщност с този екип в момента по какво работите и кога си представяш, че това, по което сега работите, ще бъде част от истинския живот, от реалността медицинската? Ами в момента се опитваме, сме в съвсем начална фаза, да започнем изграждането на маточна лигавица. Всъщност това е целта ни. Това е, как да кажа, сравнително на световно ниво безинтересна тъкан. Не от тези селебрити тъканите, като сърце или бял дроб или бъбрек. И точно затова ние решихме да я изберем. И защото смятаме, че обаче успеем ли да я създадем, ще имаме много голям импакт върху женското здраве. И това, тези две решения ни мотивираха всъщност да се фокусираме в нея. Маточната лигавица, както знаем, тя е носител. Не знаем, кажи ни. Ами от нея зависи как ще се развие плода и дали той ще бъде успешно, ще се имплантира в нея и дали ще се превърне, нали, от ембрион в фетус и в новородено. И всъщност нашата идея е за жени, които нямат такава
маточна лигавица или които имат проблеми от анатомичен характер с зачеването, тя да бъде трансплантирана под някаква форма при тях и да помогне зачеване. И реално, казваш, в много начална фаза сме. Тоест, евентуално, ясно ми е, че е много трудно да се прогнозира, но да кажем, какви цели си поставил ти във времето? Ами ако през 2027 вече сме в активни клинични проучвания и има огромно множество данни натрупани, че нашето лечение работи, аз ще бъда много щастлив. Това е след 5 години, грубо. Потенциално колко жени страдат от проблеми, които биха могли да бъдат решени при евентуално успешно разработване на лигавицата, по която вие работите? Само в Европа с много сложни и подобни патологии са около 250 000 жени и още 8 000 000 жени в Европа, които имат сериозни, но не толкова сериозни и смущаващи, но все пак имат нужда от подобна терапия. И да не говорим още гигантското множество от болни с ендометриоза, които, надяваме се, изграждайки нашия модел, ще помогне да се намерят по-добри лечения за подобна патология, също са немалък. И доктора, така ежедневието на съвременния учен, какво е, извинявайте, освен работа? На истинския съвременен учен... На истинския говорим, не на лонабито. Да, не на лонабито, дори не и на тези, които искат да стават магиосници, но на истинските учени, примерно в нашия екип, които са много по-добри учени от мене, защото са в лабораторията всеки ден и създават там на място, не само визуализират и правят визията на това нещо. Истински учен е жертвоготовен, мисли за човечеството и мисли да прави добро. И винаги се съмнява в себе си. А занимава ли се с бита, възнагражденията и всичките измерения на материалното? В България повечето учени са идеалисти, само и единствено, защото това е единствения начин да се справиш с реалността, в която работиш и искаш да създаваш наука. Така че със сигурност трябва да се занимава и с материалното и тук, което определено не е достатъчно за хора като българския учен. А сега за финал искаме да ти споделим и на теб, и на всички наши зрители, реално как всички вие, които решихте да се включите, оценявате ролята на иновациите в медицината и как отговарят нашите зрители на въпроса, биха ли се съгласили да им трансплантират биопринтирана тъкан в случай на нужда. И добрата новина е, че общо близо 90% от нашите зрители са съгласни да им бъде... Не, оценяват положително ролята на иновациите в медицината. Това е първия въпрос, на който отговарят с скалата. Аня, първия въпрос, добре. Да. Значи ето положително 90%. Чудесно. А дали са съгласни да им бъде имплантирано? Аз не разбрах, такъв въпрос нямахме ли? Имаме, дали са съгласни? Сега ще излязам. Ага, бихте ли се съгласили? Ето, да. Първото е най-много проценти, 70 близо са да, ако това е лекарска препоръка. Само ако няма друг вариант, 25%, по-скоро се притеснявам, 5,6, в никакъв случай няма 1%. Изненадват ли те тези резултати? Всъщност огромна част от хората са изключително отворени към включително приложението на нещо, за което нищо няма да знаеш до един момент в техните тела. Този оптимизъм, според мен, се настанява все повече в медицината последното десетилетие, защото хората виждат, че всички, които работим в тази сфера, се опитваме да дадем най-доброто от себе си. И малко по-конспиративно назад се оставя вече как индустрията всъщност експлоатира човешкото тяло и човешкото съзнание. И все повече започват да се появяват хора, които наистина идват с каузи в индустрията и създават неща със смисъл. И мисля, че на тях се дължи този оптимизъм. Ние ти благодарим и ти пожелаваме успех. Доктор Спас Керимов ни беше на гости. Благодаря. С неговата визия за бъдещето и за това как технологиите могат да помогнат да бъдем по-здрави. А ви останете с нас, защото след малко тук влиза доктор Неделя Щонова.